Здравейте, мили хора, и добре дошли в моят влог за театър и култура. Миналата седмица беше изпълнена с музика и много се радвам, че гледах 4 невероятни постановки. Започваме с Теремин, последната премиера в Народен театър Иван Вазов. Тя се върти около Лев Теремин, изобретателят на Термин Вокс или Теремин, първият в света безконтактен електронен музикален инструмент, който има огромно участие в самата постановка. А самата постановка е невероятна. Тя е много прекрасно, интелигентно написана. Върти се около пътя на Теремин в Америка. От неговото пристигане до неговото евентуално напускане на страната. Разказва се за това как той се превръща в нещо като първата рок-звезда на времето си. Пълни бейсболен стадион с музикално изпълнение, при това на класическа музика на своите теремини. Разказва се за неговият личен живот, за любовните триъгълници и четириъгълници, създадени с неговите близки и познати, за постоянното му притискане от Русия, за това да шпионира, да изобретява за тях. Това е една много преплетена, много сложна, но ужасно разведряваща и свежа постановка, която е изпълнена с толкова много музика и с толкова много чар, както самият Теремин, че просто ви препоръчвам да я гледате. Определено си струва времето и усещането, а някои от вас ще имат възможността да свирят на Теремин през антракта, нещо, което аз направих и честно казано много ми хареса. Продължаваме седмицата с Баус Маски в Софийската опера и балет. Баус Маски е една от най-добрите опери, писани от Верди, но освен това, този път тя беше изпълнена невероятно. Защо? Защото този път беше в изпълнението на двама от най-добрите оперни певци, които съм имал щастието да слушам и които българската публика редовно има щастието и привилегията да слуша. Това са Кирил Манолов и Мария Голегина. Двамата, този тандем, просто възпламени цялата зала и преживяването беше нещо невероятно. Мога да го сравня само с Трубадур на Верди, предпоследната премиера на Софийската опера, когато я гледах отново с участието на Кирил Манолов. А Мария Голегина ще може да гледаме отново в София на 18 и 21 юли, когато тя ще гостува на Софийската опера. И повярвайте ми, ако сте любители на операта и се чуете, наистина гледайте, слушайте тази жена, пее невероятно. На следващия ден отидох до Народен театър Иван Вазов, за да гледам Турандот, което е копродукция на Старозагорската опера и Старозагорския куклен театър. Турандот е опера от Джакомо Пучини, която този път е поставена по много специален начин. В нея има едни гигантски китайски церемониални кукли, които се извисяват над солистите и спомагат за ударността на техните изпълнения. Турандот се разказва за една принцеса, която е затворена в злобата си и иска от всеки дръзнал да поиска ръката й, да отговори на три гаднаки. Те се провалят, а тя ги екзекутира. И всичко е наред, докато не идва принцът, който всъщност успява да отговори на тези гаднаки. Принцът, който се влюбва неимоверно в нея и решава да й даде един последен шанс да бъде себе си. И така се разразява трагедията на принцеса Турандот. Този път поставена по един много цветен, много вълнуващ и много ударен начин. Приключвам седмицата в Пловдив с последната премиера на опера Пловдив, а именно Евита. Евита е един от най-известните мюзикали на Андрю Лойд Уебър и в него се разказва за Евита, светицата, обичана от половината си народ, и Евита, блудницата, която е мразена от също толкова много хора. За нейното пътешествие, изпълнено с музика, красота, доброта, чистосърдечност и издигане в социалните сфери, до това Евита да стане президентша на Аржентина. Евита е един мрачен мюзикъл, но в същото време това позволява на главната роля на Евита да заблести по един невероятен начин през втората част, когато тя вече наистина се издигне и отново да се покаже падението и когато тя е сразена от болестта на твърде, твърде ранна възраст. Евита е невероятно усещане за хората, които го гледат. Прекрасно изпълнение на музиката. Либретото този път е преведено на български и се е получило доста добре. Обикновено не съм фен на точно този подход, но тук ми хареса. Главните роли са изпълнявани от Рейчел Роу
и Юлия Йорданова, които се радуват в ролята на Евита, а в ролята на човекът от народа Че са Стефан Вълдобрев или Виктор Ибришимов. Гледах варианта с изпълненията на Рейчел Рол и Виктор Ибришимов и мога да кажа, че съм искрено впечатлен от двамата, но разбира се, искам някой ден да гледам и изпълненията на другите двама солисти. Също така трябва да похваля и Георги Султанов в ролята на Перон, който направи наистина прекрасно изпълнение. Като цяло Евита е поредната постановка на Пловдивската опера, която наистина ме развълнува след Катерина Измайлова и Мария от Буенос Айрес. Това беше от мен за изминалата седмица. Следващата продължаваме с Световен театър в София. Вие гледахте ли нещо от тези, за които говорих? Какви са впечатленията ни? Ще се радвам, ако ги споделите. И до скоро!